Ще ви покажа и няколко органайзера за кухня, с които да подобрите разпределението на рафтовете и съответно да създадете по-добра организация вътре. Сега, първо ще започнем с не толкова готините, а именно тези въртящи се стойки. Много са популярни, много са красиви, много са фенси, обаче много не работят за шкафовете, защото всъщност заемат много голямо пространство и ако вие нямате такова, вместо да ви помогнат, до някъде могат да ви навредят. Но, ако все пак много ви харесват и искате да използвате такъв органайзер, имайте предвид, че тук може да сложите предимно бутилки, по-малки бурканчета, за които ще ви е удобно само да завъртите и да вземете. Честно казвам, предпочитам да не го използвам в организациите, които създавам. Много рядко ми се случва, само когато имам повече пространство и ако отговаря и на цветовете в кухнята, тогава по-скоро може да се използва отвън, така че тук да се подредят нещата, които искате да използвате, да стоят отвън на плотовете, да е по-прибрано, по-организирано. По-склонна съм да го препоръчам за такова използване. Всъщност това е органайзер, който може да се използва не само в кухнята, може да се използва и за козметика, може да се използва тук да се съхраняват неща за писане, за рисуване. Ако имате някакво хоби, в които имате много частици, бихте могли да го използвате и за това. Други обаче по-подходящи органайзери за кухнята